Здравейте, аз съм Спиди. Това е поредният епизод на Single Player Survival ми, който аз съм се развил доста. Ама доста. Добре, и ето ги нещата, които съм построил. Само искам да кажа, че това не е същия лъгълт. Предишният лъгълт се беше бъгнал и си преинсталирах компа. И са... Това е нов лъгълт, на който аз си оцелявах. Имам доста неща. Първо да ви покажа снаряжението ми, така го наречем. Diamond Sword, Diamond Kick и тези са Diamond. Ето, тук съм си направила автоматична печка. Ето, тук са ми айрана и айрана и голда, енчантика, който не е напълен, Sugarcane фермата, която расте супер бавно. Къщата ми. Тук има малко. Това бяха първите фурни, които използвах. Две глас за всеки случай. Даймонти, които са останали само 3. Да. Тераската ми. Тук. Той не е пълен. Човечето. Анвила, с който още нищо не съм си поправил. Дай да ви разведа на около. Стъкло къща, тралала. Ето как изглежда. Нищо особено. Това ви го показах. Тук липсва Stone Slab. Чакайте да видя дали има в честа Stone Slab. Stone Slab. Да, имам. Също, натам, както виждате, има такава гора. А след морето има джангъл, което е супер направо, страхотно място за живеене, не като преди. Сега остава да си взема Sugarcane, има Sugarcane. Следно тук си имам повече. Почвам да убивам фермата. Защото искам да си довърша енчантинга. Готово почти е. Не е малко Sugarcane. Да. Къде ми е кожата? Ето имам тук ледър. Окей. Да предположим, че толкова ще стигнат. Имаме още 1, 2, 3 книги. Продължавам с направата на книги. Вау. Да бе. Аз трябва да сложа листата. Ми остават точно колкото за още 4 книги. После тя пак да убивам крави. Готово. Дърво имам. Да бе.
направих цял един букшелф. Още 4 букшелфа и вече нямам място. Отивам да си оставя книгата в честа. И шугаркейна в честа. И се връщам... да, вече ще отнема повече обработване на епизодите, защото си правя няколко кадъра. А може и да са в различен ден, кой знае. И ми свършиха преди, че тя да продължа с още един блок. Добре, да знаете, аз ще се върна след малко. Той без това заязва. Ще се върна след малко. Ясно и чао. И здравейте, аз съм Спиди, продължаваме с Single Player Survival. Да, ако се чуете, що съм тук, защото имат да си оставям бокуци тези и да вземем шугаркейна да направим още такива букшелфове. Оф камера аз направих още 2 букшелфа. Опс. Да. И това. Извинете за момент, спрях да снимам. Сега продължаваме. Ако се чуете какви са те материали, за да доукрася нещо, заедно ще го доукрасим. Добре. И извинете, нещо ми се бъгва в рапса. И здравейте, отново поправих си проблема с фрапса. Пари дъжди, затова съм изключила звука на майка. Ето. Сега в крайда, където сме първо оставаме в един букшелф до завършването на началото, да ги кръстовено. Също. Аз сега го забелязвам. Това вижте каква дупка. Вижте колко красиво нещо със сигурно ще постане там, на предния епизод. Също да ви покажа какво направим. Чулкинтърното ми е прекрасно. След малко ще бъде. Това. Капкейче, тук ще има. Чакайте се на тук ще има нещо като кладенец. Първо искам да покажа как аз ще стоя. Ето как. Вече си имам идея в креатив. Опс! Що смеши? Кавай. Ще ви покажа след малко само да видите основата. Уау, спря дъжда, но заязва. И ще се наложи да спим. И ще спим, нямаме избор. Добре, аз отивам да спя. Защото не се спалват гадни зомбита. Спи! Спи! Пръстя бели с такова. Спи! Спи, ти казах! Спи?
3, 2, 1, спи! Опс, спи! Заспах. Преготово. Сега отиваме към това. Да го довършим. Някакви градинки, желащи за мрене. Не знам дали ще ми стигнат слабовете. Май няма да ми стигнат, но ще направя още. Готово. Добре, тук, тук, тук. Там ако мога да сложа, не мога. Тук. И сега сливаме. Стават ми 3 слаба. Изчакай, тук имам още такива. Добре, трябва да направя. Трябва да си нося крафтинг тейбъл след себе си. Защото постоянно се връщам тук и се дразня. Ай, направихме още 12 слаба, ако не ще отида за още да върша. Това ми е последното. Ай, ще направя и енчантинга. Са. Само да не падна. И... Добре. Свършиха ми... Това беше кучето ми. Свършиха ми тези. Отиваме и там да взема. Аз не съм използвал лъка, чак сега видях. Аз наистина не съм го използвал. Нищо не съм правил. Ето, тук има такова дърво. И пак трябва да се връщам, разбира се, и за крафтинга. Мога и тук. Трябва да си нося крафтинг тейбъл сред себе си. Чакайте. Готово. Носи ли си вече крафтинг тейбъл? Аре са. Това е много красиво. Вижте колко красива дупка. Опс, какви сте френдопове. Бъй, чакайте след малко. И готово, върдахме се сега. Продължавам бързо, че нямам време. Трябва да довърша това нещо. Беседка, както искате го наричате. Да си изям първо. Да си обера шуркен фермата. Много работа. Ето ми го крафтинга, който от сега нататък винаги ще е с мен. Опс, тук съм направил грешка. Окей.
Добре, сега така го вдигам. И тук трябва да го вдигна с едно. Карай, не ми пука, че не е такава. Готово. Сега да го правя. Що не ги пуска по един слаб? И сме готови. Сега остава само фермата. И добре, да направя няколко пъти. Ай, цялата. Опс, тук стана малък гаф. Така бе. Направихме гафа. Това. И сме готови. Почти. И след като ако съм готов с това, ще свършим епизода. Айде, всеки случай. Айде. Като остава само още една книга. И сме готови. Готови сме. Качвам се горе. Крафтовата си остава с мен. Отиваме да направим това, което ще направим, именно това. Имаме фул енчантик. Но имам лапис лазури. Добре. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се за мен и чао!